Ей. Ето. Този сложи. Тук е тези. Може синичко. И той са. А те са ти не може, или? Те са. Кое може? Само тези зете. А тези... Не може, те са заключени, Да, да. те кусат. Добре, ако искаш с синичко. Ги гримирай. О, че хубава става. И прекрасна е. Да. Харесва ли ти? Да. Да, и на мен. Червило? А не се било. Кто? Руш? Да, Рус. Хлади руш.